О, здравейте, деца! Днес ни предстои едно голямо приключение. Приключение с цветове. Козунака в приказната ни кухня вече е готов и идва ред да поедисваме яйцата за Великден. Всъщност, замисляли ли сте се защо поедисваме яйца на Великден? Яйцето е символ на зараждащата се нова природа. През това време на годината всички птици снасят своите яйца. И за да отпразнуваме новото начало на живота, ние боядисваме яйцата в различни цветове, за да направим света по-красив и шарен, така както го прави природата през пролетта. Днес ще боядисваме яйцата с бои, които природата е измислила. Ще започнем с една не толкова известна билка на нас, но позната на бабите ни със сигурност. Това е брош. Брошът расте в България и за отцветяване се използват корените му. Може да се намери и в билковите аптеки. Така, като виждате какви са цветовете на корените на броша, според вас какъв цвят ще отцвети нашите яйчица? Браво, опознахте! Наистина в червено! Втората боя, която ще използваме, се намира в подправката куркума, която можем да закупим от всеки хранителен магазин. Тя какъв цвят ще отцвети яйцата ни според вас? Да, в жълто или в оранжево, в зависимост от цвета на черупката на яйцето и колко време ще предстои във водата с куркума. И третата боя, която ще използваме, е боята от горските боровинки. Тези боровинки бях набрала миналото лято и ги сложих във фризера. Какъв цвят ще отцветят боровинките нашите яйчица? Ще ги направят сини или лилави, отново в зависимост от черупката на яйцето. Ами, да започваме! За да направим червените яйца, слагаме 2 супени лъжици брош в 500 мл вода. Поставяме яйцата вътре и включваме котлона да заври водата. В началото яйцата се обагрят в оранжево и колкото повече стоят, толкова по-тъмни стават. Нашите сладурчета се вариха 5-6 минути, което беше напълно достатъчно да се отцветят в прекрасно червено. А сега, готови ли сте за жълтия цвят? Хайде да си направим слънчеви яйца! Слагаме 2 супени лъжици куркума в 500 мл вода, поставяме яйцата вътре и включваме котлона да заври водата. Я вижте! От тенджерата се показаха 2 очички на усмихнато човече. 5-6 минути след завирането си, нашите слънчеви яйца са готови. Идва ред на горските боровинки. Те са расли много нависоко, на над 2000 метра, за да може да направят вълшебните яйца днес. Слагам 4 супени лъжици боровинки, които предварително съм сваляла на блендера, за да могат да пуснат всичките си багрила. Добавям 500 мл вода и яйцата, които постепенно започват да придобиват леко син цвят. На 6-та минута от цваряването си вече са придобили чудесен лилав оттенък. А сега ще ви покажа какво направих още. Получих и едно зелено яйце, като тревата. Според вас как го направих? Кои цветове смесих? Точно така. Първо бях сварила това яйце в отварата от боровинки. То бе станало синьо-лилаво, след което го потопих във водата с куркума. Така тя му придаде от жълтата си боя. На 10-та минута от потапянето в жълтата отваря, яйцето беше придобило чудесен зелен цвят. Ето, че отцветихме с невероятни вълшебни бои нашите яйца. Те се превърнаха в една приказна дъга, която ще краси празника ни. Всички яйца, които използвах, бяха с кафяви черупки и отцветяването им въпреки това се получи. За по-добър резултат се използват бели яйца. Моята братовчетка Мила от Neven Body Care е боядисала бели яйца и е получила прекрасни цветове. За червено е използвала червено цвекло, за жълто куркума, за синьо червено зеле, а за лилаво боровинки. Има още един много лесен и невероятно красив начин за обагряне на великденските яйца – използването на люспи от бял и червен лук. Яйцата, боядисани по този начин, стават естествено изрисувани. А сега, готови ли сте да направите света по-шарен? Ще се радвам да споделите вашите вълшебни яйца!